Добро утро! Добре дошли в Магнисия, най-зелената и живописна част на Гърция. Днес ще ви заведем на една екскурзия до живописните плажове в подножието на планината Пилио, а вечерта ще отседнем в луксозният бутиков хотел Микрос Вориас, който е малък комплекс от 5 луксозни апартамента, издържани в стила на традиционната гръцка архитектура. Хотелът се намира в малкото китно селце, наречено Портария, на 650 метра надморска височина, кацнало върху стръмните склонове на планината Пилио, с прекрасна гледка към залива на град Волос. Името Микрос Вориас на гръцки означава буквално малък северен вятър и символизира традиционната гръцка гостоприемност в съчетание с лукса и уюта на това място. Планината Пилио е уникално природно творение. Тя се издига стръмно от самите плажове на морето и достига височина от 1600 метра. Това е едно от малкото места в света, където може да намерите ски писти и прекрасни пясъчни плажове в радиус от само 15 км. Тази комбинация от географски особености прави района на Пилио целогодишен курорт. Но над всичко това обаче стои райската красота на природата в Пилио. Малки живописни селца са накацали едно до друго по стръмните склонове на планината. Техните къщи са до една построени в традиционен гръцки стил и така добре се вписват в красотата на пейзажа, че гледайки ги отдалече създават впечатлението, че са израснали заедно с дърветата. Портария е именно едно от тези селца. Прекрасната гледка, тишината и спокойствието на природата се съчетават прекрасно с прохладните вечери на планината в летните жеги. Но това не е всичко. Само на 15 км по-надолу от източната част на планината се намират множество красиви и живописни плажове с златист пясък, стръмни скалисти брегове и тюркоазено-зелена, дори изумрудена, кристално чиста вода, през която прозира дъното на много метри дълбочина. Известният филм «Мама Мия» с участието на Мерил Стрип е заснет точно тук, на един от тези плажове, който по-късно става световно известен и е кръстен с името на филма «Мама Мия». Тук има всичко. Големи плажове с добра инфраструктура, заведения и чадъри, до които може да се стигне за около 15 минути с кола, както и малки скалисти заливи с плажове, на които фин златист пясък се съчетава с красиви скални брегове и невероятни гледки. Заради стръмния релеф до някои от плажовете може да се стигне само с яхта по море, което ги прави уникално запазени, тихи и спокойни райски кътчета, където може да се отдадете на пълна релаксация в лежерното безвремие на тюркоазените води. Само на няколко километра навътре в морето започва островната група на така наречените северни споради. Това са островите на Скиатос, Скопелос и Алонисос, известни с превъзходните си плажове и бурният нощен живот. От пристанището на град Волос може да се стигне до тях с ежедневна фериботна връзка. Връщаме се в луксозните сюити на хотел Микрос Вориас. Уникалният им стил съчетава традиционна с модернистична архитектура. Построени върху площ от 3 декара, тук се съчетават лукс и природа в едно. Просторните алеи с цветя,
китната зеленина и заобикалящата ви естествена природна среда ще ви накарат да се чувствате като в райско кътче, докато се наслаждавате на питие в стилният ресторант Градина. Посрещнете изгрева или изпратете залеза с гледка на пристанищният град Волос пред вас. Сред чистия и прохладен въздух на вечерта е най-удобното време да се насладите на един коктейл. И като става дума за коктейл, талантливият барман Танасис ще ви приготви най-вкусното мохито по оригинална кубинска рецепта с традиционен бял ром, кафява захар, стръкче прясна мента от градината и щипка магия. Магията на това да бъдеш тук, на това място, в прохладната вечер и да се наслаждаваш на тихата, изискана музика и пейзажа с мохито в ръка. След което идва време да опитаме традиционната средиземноморска кухня, приготвена с много талант, вълшебен микс от подправки и тайни загадъчни вкусове, които ще ви оставят безмълвни пред гръцкото кулинарно изкуство. Едно обикновено на вид пилешко филе с печен пътладжан може да се превърне в най-божественото нещо, което сте опитвали, когато се фламбира с вино, опържи се със специален кашкавал сметана, с риган, мащерка и босилек. Дори пържените картофи в хотел Микрос Вориас са божествено вкусни. След вечеря, 5-те луксозни сюити очакват своите гости. Всеки апартамент си има собствено име, а интериора на всеки един от тях е уникален. Може да избирате между 2 мезонета, състоящи се от хол с камина и спалня на втория етаж, както и 3 просторни апартамента в уникален гръцки стил без преградни стени. На едно място са съчетани хол с трапезария, спалня, джакузи и баня. Насладете се на прохладната прегръдка на нощта в тишината и спокойствието на хотел Микрос Вориас. И посрещнете новия ден, изпълнен с нови приключения.